от синдиката на после след комисията говорим за чистата между. Тези 4 Това ли като чуваме му човек? Питаш ли човек? След това решение излязло. Имам Георги. Парика вестници, а? Пускаш и късто се рече. Един до напред. извършва него бъде учит на мене. Я не се мисля. И сега да седна. Може да бъде. Чувствам се пушно седа. Чувствам се пушно седа. Те ще защитават. Има и Виж кой ще е, кой е пълен състав. Искам да видя, че е излязло. По отношение на дневния ред имаме ли някакви предложения, мнения, така както е предложен? Още няма. Дневния ред има предложение. Може да се Вот на недоверие на председателя на Съюза. Колеги, благодаря. Спасителен това сега. И дальше. Ще говорим си. Аз след предупа ми за вот на недоверие на председателя и беше учители. От мандата нямаме сяда на председател. Вие заедно страдахте тогава. И преди това на Османов, на Екут, на Същество, моля. Точка 1. По отношение на стратегическите документи на ТОЛ парк град Айтос. Имаме ли някакви коментари? С това всички се да познаете за планата, ако има някакви въпроси. Не. Да. други съждения. Ако нямаме мнение и предложения, който е съгласен с проекта за решение, моля да гласуваме. Благодаря. Втора точка. Финансиране на капиталови разходи на общината за 2024 година във връзка с която е необходима актуализация на бюджета на общината за настоящето. Имаме колеги по тази точка нещо да запиша в протокола. Това пък е не за зоопарка, а за допълнително средства, дето се отделят от остатъци. Да. Къде ще се финансира? Висши и аз още искам да питам. Парите идват от проекта за пазара, които са. Да. Останали са. Въпросът е да какво значи останали са. Той проекта може би е съвсем в началото. Спрямо или ще продължава да се работи? Там въпросът е важно. Да. Добре, смисълта ми ако знаеш, защото се вземат пари, предполагам, има някакво основание, въпросът е... Ами, за всички тук има разлика. По 900 лева за някъде с 3000 лева. Добре, колеги, подлагам на гласуване проекта за решение, който е съгласен. Благодаря.
малко. Добре. Така, следваща точка от дневния ред. План сметка за приходи и разходи за битови отпадъци за 2025 година. Само тук мога да вметна нещо, че на председателския съвет имаше коментар по въпроса във връзка с събирането на където вече диета са променили в общината. Доколкото разбрахме, ще има един период така До края на март. да, няколко месеца. Да, т.е. ние така или иначе трябва да приемем план сметка, за да може тези 3 месеца от новата година да... Тези средства дали ще на фирмата или на общината, пак трябва да е. И в тая връзка... Първият беше нашата машина. Ако нямаме нещо, колеги, който е съгласен с докладната? Кои да отношения? Да. Тоест по 50 пък не са дошли. Седат в складно, да. Ако ви двата си още били в фирмата. Не, там стоят малко блоко. Тук не е да ги приберем. 4 камера. Наказание. Ти издавахме ли там на бившия дата? Там са казаните. Добре. Така, колеги, следващата четвърта точка. Ползване на собствени средства на натрупани като впечатления, член 64 от Закона за управление на отпадъците. За закупуване на съдове за разделно събиране на отпадъци. По-малко, да. Ще индивидуално по семейства. Всяка къща да има по Да, и ще бъдат изваждане навън, когато минава събиращата техника, да може да също където не могат да влизат в малките улички. И по селата особено хвърлят си най-различни моменти, които трябва да няма по-ги. Да, ама трябва да хвърлиш. Примерно сега са големи и да не го хвърлят. Имат голям пред тях, отива в къща да го хвърлят. Колеги, излагаме ли по точката? Ако няма, моля да се подлагам на гласуване. Благодаря. Ще го взема човека. Да. Колко време ще излезе? Това е друг въпрос. Да, безплатно. Да, но той водата, данък смет, Да, се поема от... Арева, Боров 3 апартамента, когато с туалет. Могли ли съм казал? Колеги, пета точка да коментираме вече. В време знаем, че има проблем там с този възел точно на центъра на град Айтос. Надяваме, че фирмата, която е проявила интерес, така ще успее да и тя да е доволна, нали, да са доволни и гражданите и съответно да имаме функциониращо съоръжение. Ние ще имаме ли, колеги, с точно? Не. Подлагаме гласуване, който е съгласен с проекта. Благодаря. Шеста точка. Учредяване за съвместно право на ползване върху частен движим имот с публична общинска собственост, закрита зала за спортни игри в полза
полза на Сдружение Воля и волен клуб Айтос. Колкото видях, тук имаше за съвместно ползване с баскетболния клуб при изготвяне на график за ползването на съоръжението. Предложения, мнения по точката имаме ли? Ако няма, подлагам на гласуване, който е за проекта. Благодаря. Следваща точка – учредяване безвъзмездно право на ползване върху недвижим имот, стадион с затревено игрище в полза на футболен клуб Викър Айтос. Сега не влияеха? Изтиче до Не, договор. Просто ги забавим, мисля, че колеги, мнения, предложения, ако няма. Благодаря. Осма точка – учредяване безвъзмездно право на ползване върху недвижим имот в публична общинска собственост. Втори етаж от двоетажна масивна сграда, спортен комплекс Крум Гилчев в полза на клуб по спортна акробатика Орел. Да, това е вече горе, където беше аз, като съм бил дете в акробатика. Предложения, мнения, колеги, имаме. Ако няма, подлагам на гласуване, който е за. Благодаря. Там не знам, че има проблем с базата, не са достатъчно точно за твоя спор. Девета точка – съгласие предоставяне на имоти полски пътища, впадащи в масиви за ползване, съгласно сключени споразумения за стопанската 24-25 година, определяне на цена за ползването им. Имаме ли по тази точка нещо да пишем в протокола? Ако няма, който е съгласен, моля да гласувам. Благодаря. Десета точка – прекратяване на собственост между общината и физическо лице в имот на вложена къща в землище на град Айтос. Местност на вложена къща. Моля? Колко квадрати? сега ще да решим. 10-12. Той беше голям имот, мисля, че. Той е един парцел с 212 квадрата. 212 квадрата е общо. Това е един парцел около декар. Така. Ето е изплатната. За сведение 212 квадратни метра, целият имот с площ 1212. Тоест един декар има собственика, а сега при изчертаването остават 212 квадрата, които попадат в парцела. Ще си урегулира парцела? Собственика, да. Точно да е правилно повече същина на парцел. 51 момент. Колеги, предложения, мнения, ако няма, който е съгласен, може да гласувам.
12 точка. Продажба на недвижим имот 1928 квадратни метра, местността Реката. Землище на село Гранчовец, начин на правилно ползване, добита земеделска земя, чрез провеждане на публичен търг и явно наддаване. Доколкото знам, има проявени интерес от граждане за закупуване и ще насочва процедура за продажба. Да, първо трябва да става на графика. Имаме ли, колеги, нещо точка? Ако няма, който е съгласен, да се благодаря. Така. 12 точка. Докладна записка, одобряването на здравето на проект за изменение на действащ общ устройствен план на община Айтос. Това е Адриана Миткова Щерева, поземлени имоти 241-242 и 45-65 квадрат 170 от плана на град Айтос. Това се разсъсне за общински ние ли някъде използваме също иската където имат магазина? Да, магазина е. Втората база работят с минус 2, защото това не пише, че се... Да. Те са хората, че се нямат имот. Така, също. И сега е като това да вземе решение да изменим общо устройствен план от училище да го отредим за жилищно. Защото е било съм училище. Не, самия квартал е отреден за училище. Целият квартал. Община смисъл с тази тук всичко е много важно. Значи от до кинтата от своите до 3, ама я кажи едно и според мен трябва конкретика, защото те от до аз къде да му трябва да посочи много си кажа. Защото тези парцели граничат с училище. Всеки квартал си има определена височина по обществото. Ние дори Общия устройствен план. 15 метра там на тази улица. Трябва да се може да променят на Там не се прави полиция. Общия устройствен план. Искам да ти кажа, че този квартал има 15 височина на как ще да е? Добре, колеги, ако има въпроси, може би ще има следващото отдел Телево, където да се зададат въпроси. Ако имаш конкретни въпроси, мога да ги запиша така. Може би са собствени. Това човека с 3 имота ще да ги подвизне, нека да ги подвизне. Защото си и тя, защото ще се съборили без да... Да, се останете често. Ама строителни инвеститори в също. Да, бе. Колеги, ако нямаме конкретно нещо да запишеш, ще подложа на гласуване принципно планата. Ако имате в последствие да измислят въпросите, знаме в залата. Който е съгласен, може да се Я съм да се Ти казваш, че 15 метра почина на заплеване, дори би мисля, че е останало някакъв. Това много беше проявено. Това е въобще устройство в наши, видиш? Не го тъжка ли? Ще не моля само за една минута, значи към
папката има едно приложение, което по отношение разчертан маршрут, евентуално, което се предлага по отношение на бъдещия градски автобус. Или автобус. Значи това представлява плана. Той ще прави тръгва от гарата, винаги тръгва с автогарата. от тази гарата, добре. Минава нагоре по Георги Кодоров, стива парк. Че е долу горе, като едно преди беше. Да, там въртеше и постоянно. Там отива Вейкато, Паркова, след това общината отива до болната, прави връзка и се връща. И след болната да обърне. Ще е една сграда, няма да има пак И връща по долната, отива на пазара. И от пазара след болницата връща. това е много голяма сграда, Не, добре, вижте, отиваше в пазар, вижте да Градинката къде свършва. По отношение на молбата на председателя вижте го разгледане и да изразим принципно становище, евентуално по отношение, то не е в дневния ред, но така или иначе е предложено на вниманието на съветници. И после тук връщане, виждам, че има и друг машин, който е отдолу. После той не го връща с това долу, покрай пазара, идва тук пак покрай площад и си идва на автогарата. Оттам тръгва наново. Слиза долу до гарата, връща се обратно. Аз и тук не ми е ясно защо от гарата ще се върне пак по Хаджи Димитър и тръгва насам. Ето. Би трябвало от автогарата да идва нагоре. Слизащите от влага, какво е работа, ще отидат до болницата и ще върнат целият град, ще обикроят и тогава ще... Виж сега как втория му маршрут тръгва от автогарата, слиза по Хаджи Димитър, отива на гарата, взима ли ще разтоварва ли там, оттам се връща, пак идва на автогарата. Ама не, пак се връща тук и тръгва насам. Така съм съгласен. Обикаля така. Въпросът ми е, защо от колелото не тръгне по брате Меладинови и да се дойде тук? Защо ще се връща пак? Защото на гарата, които са от селото, той се трябва да се съобразява да се влаковете. Ама трябва, той иначе няма ефект. Ще има 6-8 пъти. Има 20 влака. А 20 влака? Как ще има да е? 20 влака, който от 6 влака яхте да са И въпросът там пише за разходи. Ние ли ще му плащаме парите? Това е даже беше. Преди няколко години. Това не ми стана. Тази година искам да втори, ще погледнем като Значи сега гледаме само маршрута, а вече даже казах, тъй като вика стартане, ще има училище, 20 слои така. значи колеги, когато влезе в планата, тия въпроси може би тогава ще само маршрута. И спирките ти трябва да се обозначат и да се Специалистите ще направят. Тук където правиха лапки, Но 2500 лева месечно. Ще има, разходи за дейността. Месечно. За това си ги бил на билетчета. Той има притеснение, че пак ще изтъпва. Дали ще има ефект от цялата работа, не знам. Той ще идва. Дали си има билетчета? Издържал там? Или да го направим безплатно? Всички тогава да даваме. Даваме 3500 лева на месец.
То 3200 лева ще плаща на плата на шофьор. Много пари. Защо оправдава това? Ама какво Това беше, като говорих за дайте ще. Чакай сега, ако има пари, Аз го задържа сложи. Но, Не бе, зато и дете кажа, че Как да караш колата да пътува?